Уважаеми зрители, обещахме ви, че няма как да не следим какво става във Варна при новото ръководство. Спас Пасов, знаете, е нашия човек там, който зорко следи новата власт, новия кмет, защото там ври екипи във Варна, вече двама такива кметове, общинската комисия ги отстрани от длъжност заради нередовни документи. Спасе, кажи ми какво разбра днес за ситуацията във Варна. С днешна дата е новината, че още един от районните кметове в Варна, Николай Желязков, районен кмет на най-голямото районно кметство в България, всъщност Приморски, което обхваща Варна и курортите на север от града, най-вероятно ще бъде отстранен от длъжност, тъй като административният съд в Варна не е отхвърлил жалбата му срещу решението на Общинската избирателна комисия да прекрати правомощията му. Така, отстранените кметове от районни кметове от длъжност във Варна стават двама. Първият беше Цветнен Цветков, кмет на Централното кметство Одесос. И двамата бяха кандидати и спечелиха местата си като кандидати на обединението Продължаваме промяната Демократична България. Това показва само, че вероятно липсата на опит или самонадеяността изиграха лоша шега точно в този момент, в който всички избиратели във Варна се надяваха, че промяната се случва и че тя е възможна с по-бързи темпове. Уви, и двамата явно не са направили необходимото, не са спазили закона, според който нямат право да управляват и да участват в управлението на търговски дружества. Защо това не се е случило, все още няма обяснение нито от единия, нито от другия, но с днешна дата това е поредната новина около кметовете, както каза, и около това, което се случва в местната администрация. Само извинявай, само да поясним за публиката, че според закона, когато си избран за кмет, преди това трябва да излезеш от всички фирми, от управлението на всички фирми, в които си участвал до тогава. Не си ли излязал след назначаването? Закона казва, че трябва да бъдеш отстранен от длъжност, каквато е историята с двамата тези районни кметове. Отиваме към разследването, че баш кмета Коцев имал участие още в офшорки, че и той трябва да бъде изгонен. Там каква е ситуацията? Там Благомир Коцев представи необходимите документи за това, че отдавна е излязъл от управлението на тези офшорни компании, с които е била свързана дейността на семейните компании, които е управлявал. Те оперират предимно в сферата на морския бизнес. И специално в корабоплаването, в морския транспорт, регистрацията на кораби на плавателни съдове в офшорни компании е широко разпространена практика. Така че няма нищо чудно от една страна в това, че Коцев е участвал в управлението на офшорни компании. И към момента този казус изглежда решен, тъй като няма никакви последващи действия от страна на Общинската избирателна комисия, след като той показа удостоверения от търговския регистър на Малта, че компаниите, за които се получи сигнал, че той все още управлява, са закрити много отдавна. Това обаче беше един случай емблема, защото от една страна по подобен начин един кмет като Благомир Коцев или като кмета на София могат, Васил Терзиев, могат непрекъснато да бъдат държани в напрежение, да бъдат принуждавани непрекъснато да се оправдават и непрекъснато да търсят документи, с които да доказват, че не управляват компании. Знаете колко офшорни зони има по света и че ако някой реши да каже на следващ етап, че да речем Благомир Коцев или Терзиев имат компании на Кайманските острови или в
някъде другаде, те ще трябва непрекъснато да представят удостоверение, че подобни твърдения са невярни и това не може да се случва до безкрай. Но явно в нашата политическа действителност това е абсолютно възможно, защото важно е да кажем в този случай откъде дойдоха сигналите и срещу Васил Терзиев, и срещу Благомир Коцев. Важно е, защото има едно правило, че за да разбереш какво ти казват, трябва да знаеш кой говори. В случая, разбира се, същността на един сигнал няма нищо общо с неговия происход, но и в двата случая сигналите дойдоха от едно нещо, което се казваше радио и телевизия, истина и свобода. И в двата случая сигналите бяха подадени от името на един човек, който се казва Александър Долев и който многократно е участвал в подобни акции. Долев, между другото, беше в екипа на Славчо Атанасов в Пловдив до 2011 година. Той беше първо общински съветник, след това беше заместник кмет и беше един от традиционните политически номади в маргинални политически формации, като партиите Целокупна България, Конституционен съюз. Гастурирал беше и в ВМРО, между другото. А по-късно комисията по досиетата го освети като бивш нещатен сътрудник на второ и шесто управление на бившата държавна сигурност. От този човек дойдоха сигналите, а проверката за това какво представлява така наречената радио и телевизия Истина и свобода показва, че това е един сайт, без зад който не стои никакво търговско дружество, сайт, който няма регистрация нито в регистрите на СЕМ, нито в регистрите на Министерството на културата, където, между другото, всеки радиотелевизионен оператор трябва да подава декларации всяка година за реалния собственик на съответната медия и източниците на финансиране. Сайта, от който дойдоха двата сигнала, е пълен с еднообразна информация, която варира от подобни политически интриги до статии за пръскането с chemtrails, за антиваксърски кампании, всякакви конспиративни теории и всички други подобни глупости, които биха могли да ви дойдат на ум. Абе, без паси, ние сме свободна и демократична държава, кой каквото иска да си пише, сега там да си му мислят тия, като си отишъл и си станал кмет на София и на Варна, прошка няма да има по никаква линия, така че да се оправят и Коцев и Терзиев, както и да е. Кажи ми за подкупа, хванатите с подкуп общинарки, докъде стигнаха нещата? Общинарката е една. Първо бяха две, майче се оказа една или аз една, нещо не съм разбрал. Двама общински служители. Единият е инспектор в отдела за строителен контрол на дирекцията за управление на обществения ред, а другата задържана, която по-късно беше освободена, е юрист в същата тази дирекция. Известните факти вече са, че те бяха задържани на паркинга на общината, в момент в който единият от тях, Камен Ел Хабал, инспекторът в дирекцията, е получил подкуп от 2000 евро в белязани банкноти. Той беше първо в ареста, след това беше потвърдена за вчера мярката му за неотклонение задържане под стража. Така че той остава в ареста, докато Петя Карагеоргиева, жената, която го е съпровождала в момента на получаването на подкупа, беше освободена. Какви са причините за това? Все още никой не казва. Не го каза дори и главният секретар на МВР, който веднага дойде във Варна, за да даде брифинг още на следващия ден след случката.
Това, което е важно в случая обаче, са подробностите около дирекцията управление на обществения ред. Всъщност тя е с едно много сложно име, със съкръщение УСКОР, управление на сигурността и опазване на обществения ред. В тази дирекция са се случвали много странни неща през годините, защото това, което разбрах вчера и което все още не е станало публичен факт през изявления на институциите, е, че да речем Камен Елхабал е работил в един в една канцелария, в един офис с директора на тази дирекция Александър Драгнев. Това е нетипичен случай, защото всички инспектори в общината във Варна работят на 11 на 9-я етаж, докато Камен Елхавал е бил заедно с шефа си в една стая на 11-я етаж. И това съответно поражда и другите подозрения, че двамата са били прекалено близки, което се твърди и от членове на администрацията на Благомир Коцев, хора, които са работили дълги години заедно и с двамата. Много хора са смятали, че Елхабал е бил всъщност шофьор или охрана на Драгнев. Всъщност той е бил инспектор. И е важно да се отбележа също, че в момента аз чакам информация официално от Община Варна, за която съм задал въпроси до Общинския пресцентър. Колко от сигналите за незаконно строителство във Варна са били разпределени на Камен Елхавал да извърши проверки по тях? Защото вероятно ще се окаже, че огромна част от проверките наистина са отивали към него и можете да си представите един човек, който сега беше схванат с подкуп, как е извършвал тези проверки и какво се е случвало с тези незаконни строежи, които са минавали през него. Документи, които получих, става дума за неговото заявление за назначаване на работа и договора му за назначаване, показват, че той е поискал да стане инспектор в тази дирекция, след като е имал 3 месеца и няколко дни трудов стаж, след като е завършил Варненския свободен университет с специалност строителство на сгради и конструкции. Според Закона за устройство на територията обаче, за да може един човек като един инспектор, да речем да инспектира строителни обекти, да открива строителни площадки, трябва да има доста по-голям стаж от 3 месеца и няколко дни. Въпреки това, Камен Елхабал е вършил точно това. И няма нищо чудно в това, че строителството, строителната вакханалия, незаконното строителство и неясно как никнищите непрекъснато строителни обекти в морската градина на Варна си оставаха несанкционирани с години, след като човек като него е можел да бъде проверяващ и да осъществява контрола. И още нещо важно. Камен Елхабал се оказа член на младежката организация на ГЕРБ в Варна. При посещението си в града, за което споменах преди малко, главният секретар на МВР каза, че в миналото си, когато е бил ученик, той е осъждан на пробация и на обществено полезен труд заради това, че е извършил грабеж. По-късно е бил реабилитиран. Само че бившият кмет Иван Портник, който беше и председател на ГЕРБ в града, няма как да не е знаел за това негово минало. И тук трябва да бъде направена разликата между закона и морала, защото вероятно след като е бил реабилитиран Елхабал, той е можел да вземе тази длъжност. Друг е въпроса дали подобен човек с толкова опит, с такова минало, морално е можел да бъде назначен. Нищо от това обаче не е попречило нито на Александър Драгнев, на директора на дирекцията по опазване на обществения ред, нито на кмета Иван Портних да го назначат, защото това е станало с техните подписи. Да не говорим за това, че в Фейсбук профила на станалата известна като мис преференция бивша депутатка от ГЕРБ Славена Точева, пълно с снимки от сбирки на младежката организация на ГЕРБ във Варна,
на които се вижда, че Елхабал е бил един от най-редовните членове на всички сбирки. Снимал се с кмета Портних и с Славена Точева, докато тя беше депутат. Така че той е бил твърде близък и до управлението на местната структура на ГЕРБ във Варна. Това никак не са случайни неща, защото говорят за моралната същност на администрацията и на политическите структури, които всъщност би трябвало да стоят зад изграждането на отговорни, честни, прозрачни и некорумпирани местни администрации. Спасе, благодаря ти сериозно, уважаеми зрители от Варна, Спас Спасов, както ви обещахме. Ще продължим да следим какво става във Варна под новото кметско ръководство.